Бате, вие сте Идеше някакъв. човека, бе, баси пайката. Той няма нищо от чисте. Баси путката майна, леле, изплаших се. Вънка, абюз, през вратата. Господин полицай. Индолу. Абюзна през вратата. Аз бях на Саши. Има... Това ли е единствено? Тук има някакво порше отвънка на колата. Другия. И някаква хора надолу тръгна с някакъв мерцедес. Абюзна през вратата, естествено е заключи пак. От курва, само курвите пред тук. Посра се плъха. Да не говорим за Ноуфиера, че бягаше вдигнати ръце и... Да бе, то всичко ще е записано на GoPro. Аз го имам на клип. Няма проблем. Как го правим? Чай да видя къде отиде. Това е му. Някой от някъде показваш му стреля. документа и му покажете ми. прекарате Покажете ми Имаше документ. някакъв мерцедес Така, надолу, ама. поет за обиски, да отговорим по това бавя да ви трябва да Те други има ли или само той? Другия хванат Е ли го? готиното да има Са 4 човека. жени в Те бяха Белгия, двама, а къде е другия? Мариела, ти ли си, бе? Да, къде е другия? Долу на хазна Другия беше. абюзна през вратата горе заключа. Фанал това. Мариела, Другия се подчинява, ама Дуди не се подчини. бега и вбега. Той Денчо Денката беше Дудито, нали? Сега този го хващате, карате го в РПУ, разбирате му правим самолично CPR. стоpo, пишете му досие и го изпращате на съд. Къде е кръче? Хазната Къде му е се кръче? претърсва. Само ела с насам. Направете му бърза помощ. Кой ме стрелна, бе? Айде, пак сигнали. Кой без заглушител? Кой е без заглушител? Чакай, идваме, Джек. Чакай. Нищо без не мога. Това е по... Нищо, той го поддържа, само поддържайте пулса. Кой ще ми даде заглушител? Купи си, бе, брат. Откъде? Аз ще ти купа, дай ми Black само пари. Колко пари един заглушител? Еми, около 20к най-много. Аз имам 9000, той е 20 кани. Ми брат, няма да имаш заглушител тогава. Мога да ти подаря един, ако искаш. Идвай. Прави го. Този не си сложи брада. Кой бе? Медика. Здравейте, колеги, имате ли нужда от помощ? Не. Добре, оправим се. Тук цяло трябва да го закараме в РПУ след... Къде е другия, бе? човек ли бе, мен? Стой, аз ще го правя. Колега с преселенца. Чай да му напиша в турна бе, Направо май... Опре го пак. Аз на Я направо, Канчо, дай да викнем. Какво викаш? Грациела, той ще викна Какво Грациела. викаш? Яла на Грациела? На кой си сърдит, бе? На мене? Не, да този мен пък. С миньонската каска. Ако управи го, ако стане нещо, аз го Какво стана, бе? застрелям. Почна да бега и го застреляхме. Просто го вържете. Чай, ще го... Вържи го. Оня Ама се отдалечете да може Никой не е тръгнал да наутира, просто ще... Синия ли бе? Можем ще потура, или? Добре. Бе ти нормален си, на какви проблеми са. Кажете... Нямаш писал. Господин админ, Слушам. това момче много фирна и абюзна врата. Кой? Къде си синьото? Където е вързано? Два пъти. И... Какво правиш тук? Пак... Аз съм колега, спокойно. Ние сме на акция, бе, брат. Свайба го медика, той почва да бяга. Има него, какво трябва и ще го пуснем. Окей. Не да говорим заради това. Аз го имам на клип и на... Кажете госпожо, защото не знам идея с кой ми говори с... Не. Кажи. Слушам специално станцията. Първо, майки. Що влизаш говорил на братчет? Мълчете малко, парали. Рече, влез говорил едно. Стърсил си се от колата и си дошъл. Не, убиват ме. След това идвам тук да си дигнем ръцете. Те ми викат, че абюзвам врата, не знам какво е това даже. Чакай, Дуди не са прави на ударен брат. Аз го имам на Значи клип. да абюзнеш врата, значи да отключиш, да минеш през нея и да заключиш. За това ли Да, аз бях ми след него. говорите, бе?